Помислете за последното си пазаруване в супермаркета. Вероятно сте минали покрай щанда за зеленчуци и сте зърнали онези възлести, кафяви корени с почти земен, странен и непривлекателен вид. Струват само няколко лева. Хората ги докосват, гледат ги с недоверие и продължават към рафтовете с скъпи лекарства или красиво опаковани добавки. Този прост корен, който мнозина пренебрегват или използват само за вкус на коледни меденки, крие в клетките си химическа армия, толкова мощна, че цели империи са се борили за нея, а модерната медицина харчи милиони долари, за да разгадае тайните й. Какво би станало в тялото ви, ако наистина разберете какво се крие зад тази грапава кора? Как е възможно едно единствено растение да влияе едновременно на начина, по който стомахът ви преработва храната, на начина, по който ставите ви се справят с напредването на годините и дори на еластичността на кръвоносните ви съдове? Отговорът не се намира в народните митове или в магическите обещания от интернет, а в най-съвременните биохимични лаборатории. Днес оставяме настрана предположенията и гледаме отвъд привидното. Ще открием заедно завладяващата история, скритата анатомия и неоспоримите клинични доказателства за едно от най-изучаваните растения в историята на човечеството – джинджифилът. Останете с мен, защото това, което ще научите в следващите минути, ще промени окончателно начина, по който гледате на този обикновен продукт от рафта в магазина. За да разберем защо това растение има толкова дълбоко въздействие върху човешката биология, първо трябва да направим пътуване назад във времето, в епоха, в която не е имало аптеки, а оцеляването е зависило единствено от това, което ни е предлагала земята. Джинджифилът никога не е растял спонтанно в Европа. Родината му се намира в горещите и влажни тропически джунгли на Югоизточна Азия. Представете си крайбрежните гори на Тихоокеанските острови, където австронезийските общности първи забелязват растение с дълги листа като копия и корен, който излъчва остър, но невероятно освежаващ мирис. Тези древни мореплаватели не са смятали джинджифила просто за храна, а за истински паспорт за живот. Вземали са го със себе си при дългите и опасни пътувания през океана, в крехки лодки, именно защото забелязали, че този корен ги предпазва от ужасно страдание, морската болест, онова опустошително гадене, предизвикано от непрестанните вълни. Без да знаят нищо за мозъчните рецептори или химията, тези хора открили жизнено важно лекарство. С разширяването на търговските пътища, джинджифилът се превръща в една от първите подправки, изнасяни от Ориента. Преди повече от 2000 години в съчиненията на китайския философ Конфуций се споменава, че той никога не е отказвал джинджифил на масата, вярвайки, че поддържа ума му остър, а храносмилането – чисто. Когато растението достига Индия, то бива интегрирано в медицинската система аюрведа, където получава името универсалното лекарство. Арабските търговци, майстори на тайните и на скритите пътища, пренасят джинджифила в Средиземноморския басейн. Те контролирали тази търговия с желязна ръка и за да защитят огромните си печалби, измисляли фантастични истории. Казвали на гърците и римляните, че джинджифилът е изключително рядко растение, което расте само в далечни и опасни земи, пазено от чудовища. Защо са го правили? Защото стойността му била астрономическа. В Римската империя джинджифилът бил луксозна стока, подлежаща на огромни мита при влизане в пристанището на Александрия, а цената му била толкова висока, че само благородниците и лекарите на императорите можели да си позволят да го използват. С разпадането на Рим Европа частично губи достъп до това съкровище, но през средновековието джинджифилът се завръща триумфално. Той става толкова ценен, че стойността на 1 фунт джинджифил, т.е. по-малко от половин килограм, била еквивалентна на цената на цяла овца. Английският крал Хенри VIII, известен със своите кулинарни изкушения, но и с манията си да се предпазва от болести и епидемии, използвал джинджифила като еликсир на доверието за стомаха и твърдо вярвал, че той ще го защити от чумата. Как един обикновен корен е успял да запази този златен статут в продължение на хиляди години, пресичайки континенти, култури и империи? Отговорът не е в суеверията
а в неговата уникална биологична архитектура, структура, която съвременната наука едва сега започва да разбира в най-малки детайли. Ако погледнем детайлна илюстрация на живото растение джинджифил, каквато използват ботаниците, ще забележим голямото неразбиране, което повечето хора имат. Това, което купуваме от магазина и обикновено наричаме корен, от ботаническа гледна точка, не е същински корен, а коренище, ризом. Представете си модифицирано подземно стъбло, което расте хоризонтално точно под повърхността на почвата. Докато истинските корени имат простата роля да абсорбират вода и минерали, коренището е високотехнологична фабрика за съхранение на растението. Тук джинджифилът събира всичките си енергийни резерви, нишесте, но и впечатляващ арсенал от етерични масла и защитни вещества. Растението е развило това плътно коренище, пълно с ароматни съединения, поради чист инстинкт за оцеляване, за да се защити от бактериите, гъбичките и насекомите във влажната тропическа почва, които биха искали да го изядат. Когато консумираме джинджифил, ние на практика се възползваме от системата за самозащита, която растението е усъвършенствало в продължение на милиони години еволюция. Ако вдигнем поглед от земята, виждаме надземната част на растението, която улавя слънчевата енергия. От подземното коренище се издигат фалшиви стъбла, образувани от плътно навити листни обвивки, които могат да достигнат височина от почти 1 метър. Листата са дълги, тесни и остри като остриета на копия, с интензивно зелен цвят. Тяхната роля е решаваща. Чрез фотосинтеза тези листа произвеждат захарите и базовите съединения, които след това се изпращат надолу, в подземните лаборатории на коренището, за да бъдат превърнати в сложни молекули. А ако оставим растението да следва целия си биологичен цикъл, от почвата ще изникне отделно стъбло, покъсо, което носи на върха си грандиозно съцветие. Цветовете на джинджифила приличат на плътни борови шишарки, от които излизат нежни жълтеникаво-зелени венчелистчета, често с лилави краища. Въпреки че цветовете са с рядка красота, те нямат пряка терапевтична полза за нас. Цялата магия, които ни интересуват от гледна точка на здравето и дълголетието, остава изолирана в тъмнината на земята, в това възлесто и плътно коренище. Всеки възел на коренището представлява етап на растеж, последователно натрупване на биоактивни вещества. С остаряването на растението в почвата, химичният състав в тези възли се променя драматично, превръщайки пресните и меки вещества в много по-стабилни, интензивни и мощни съединения. Но как тази подземна растителна структура успява да взаимодейства толкова прецизно с клетките на човешкото тяло? За да разберем това, трябва да разбием визуалната бариера и да слезем на молекулярно ниво, там, където активните вещества на джинджифила започват истинската си дейност. За да разберем защо трябва да ни е грижа за този странен корен, трябва да отворим неговия химически сейф. Когато отхапете парченце джинджифил, веднага усещате интензивно усещане за топлина, специфична лютивост и ароматен вкус, който залива сетивата ви. Това не е просто кулинарно преживяване, а пряко доказателство, че вашите сетивни рецептори са влезли в контакт с армия от изключително специализирани, биоактивни молекули. Джинджифилът не е просто растение, а естествена фармацевтична лаборатория с удивителна сложност. Да започнем с безспорните звезди на това растение – джинджеролите. Представете си тези молекули като бдителни пазители на прясното коренище. Джинджеролите са маслени, фенолни съединения, отговорни за онази вибрираща лютивост, която усещате на езика. От структурна гледна точка, те приличат доста на капсаицина, в лютата чушка или на пиперина, в черния пипер. Джинджеролът обаче има уникално свойство. Той е изключително нестабилен на топлина. Когато джинджифилът се изсушава или готви, се случва завладяваща химическа трансформация. Молекулите на джинджерола губят една молекула вода и се превръщат в шугаоли. Името им идва от японското наименование на джинджифила – шога. Това, което е наистина изумително, е, че тези шугаоли са 2 до 3 пъти по-люти от джинджеролите, от които са произлезли, и според лабораторните анализи показват много по-голяма стабилност в организма. Ето защо сухият джинджифил
или този на прах има напълно различен вкус и много по-агресивна интензивност от пресния. Но трансформацията не спира до тук. Когато джинджифилът се подложи на умерена топлина, както се случва, когато правим чай или когато го печем, се ражда трета молекула – зингерон. Тя е много по-мека, има сладникав, интензивно парфюмиран аромат и е по-малко лютива, но запазва забележителни антиоксидантни свойства. Тази химическа динамика ни показва, че в зависимост от начина, по който приготвяме растението, ние отключваме напълно различни терапевтични ключове. В допълнение към тези уникални съединения, джинджифилът съдържа впечатляващо количество терпени и етерични масла, като зингиберен и бизаболен. Мислете за тези терпени като за система за бърза доставка. Те са летливи молекули, които помагат за транспортирането на активните вещества и придават на растението онзи цитрусов, свеж и земен аромат. Освен това, коренището е богато на полифеноли и флавоноиди, онези прочути антиоксиданти, които действат като истински чистачи на свободните радикали в тялото ни, помагайки на клетките да се борят срещу окислителния стрес и преждевременното износване. А в основата на всички тези вещества стои солидна хранителна матрица, умерени количества витамин С, магнезий, калий и цинк, всички те органично свързани във форма, която тялото ни разпознава и абсорбира с изключителна лекота. Сега, след като разбрахме структурата на тази химическа армия, нека направим най-важната стъпка – да оставим на страна традицията и да навлезем в строгия свят на клиничната наука. Какво се случва всъщност в тялото на човек над 45 или 60 години, когато тези молекули преминат от храносмилателната система в кръвния поток? Какво казват изследванията, публикувани в медицинските бази данни като PubMed, получени чрез метаанализи, върху хиляди пациенти? Първата и може би най-изследвана зона е въздействието на джинджифила върху храносмилателната система и усещането за гадене. Всички сме преживявали моменти, в които стомахът отказва да сътрудничи, било поради лошо храносмилане, медикаментозно лечение или движение. Биологичният механизъм, чрез който джинджифилът действа тук, е с хирургическа прецизност. В нашия мозък и стомах съществуват рецептори, наречени серотонинови рецептори 5-HT3. Когато тези рецептори са прекомерно стимулирани, се задейства сигналът за повръщане и стомашните спазми. Фармакологичните проучвания показват, че джинджеролите и шугаолите в джинджифила функционират като антагонисти на тези рецептори. Просто казано, те застават като тапа върху тези рецептори, блокирайки сигнала за гадене, преди той да поеме контрола. Освен това, джинджифилът стимулира секрецията на жлъчка и ускорява стомашната моторика, т.е. помага на стомаха да се изпразни по-бързо в тънките черва. Систематичните прегледи показват, че за хората, страдащи от диспепсия, онова неприятно усещане за прекалена пълнота и подуване след хранене, джинджифилът може да намали времето за изпразване на стомаха с до 50%. Не говорим за магия, а за чисто механично и ензимно ускоряване на храносмилането. Преминаваме към проблем, който засяга милиони хора с напредването на възрастта, дискомфорта в ставите, деградацията на хрущялите, известни като остеоартрит. Защо болят ставите? Защото в тях се активира възпалителна каскада, водена от определени ензими, наречени COX-2, циклооксигеназа 2, и от серия протеини, наречени провъзпалителни цитокини. Класическите противовъзпалителни лекарства, които мнозина приемат ежедневно, функционират чрез блокиране на този ензим COX-2. Лабораторните и рандомизираните клинични проучвания показват, че концентрираните екстракти от джинджифил имат способността да инхибират както ензима COX-2, така и друг възпалителен път, наречен липооксигеназа. Това е двоен ефект, подобен по механика на този на нестероидните противовъзпалителни средства, но с една голяма разлика. Не блокира защитния ензим COX-1, който поддържа целостта на стомашната лигавица. Известен метаанализ, събрал данни от стотици пациенти с остеоартрит на коляното, показа, че субектите, получили стандартизиран екстракт от джинджифил, съобщават за значително намаляване на болката и подобряване на подвижността в сравнение
с контролната група. Доказателствата сочат, че въпреки че джинджифилът няма да възстанови напълно разрушен хрущял за една нощ, той може да допринесе значително за намаляване на консумацията на синтетични аналгетици, като по този начин предпазва черния дроб и бъбреците от страничните ефекти на злоупотребата с хапчета. Друго забележително откритие от последните години, което пряко интересува тези, които се вълнуват от дълголетието и метаболитното здраве, е връзката между джинджифила и контрола на кръвната захар. С напредването на възрастта клетките ни са склонни да стават по-мързеливи, абсорбирането на глюкозата от кръвта, феномен наречен инсулинова резистентност. Това води до повишаване на кръвната захар и преждевременно износване на артериите. Последните двойно слепи клинични проучвания анализираха пациенти с диабет тип 2, които консумираха ежедневно малко количество джинджифил на прах в продължение на 12 седмици. Резултатите бяха изненадващи за изследователите. Наблюдаваше се значително понижение не само на кръвната захар на гладно, но и на гликирания хемоглобин, който е основният индикатор за гликемичния контрол в дългосрочен план. Как ботаниците и фармаколозите обясняват това явление? Изследванията показват, че джинджифилът повишава експресията на специфични глюкозни транспортери, наречени GLUT4, в скелетните мускули. На практика, молекулите в джинджифила помагат за отварянето на канали в клетките, позволявайки на захарта от кръвта да влезе в мускулите, за да бъде изгорена като енергия, дори в отсъствието на големи количества инсулин. Това е огромна новина за метаболитната превенция. Не можем да говорим за дълголетие, без да засегнем здравето на сърдечно-съдовата система. Сърцето и кръвоносните съдове са тези, които в крайна сметка определят нашата биологична възраст. Клиничните проучвания сочат, че джинджифилът се намесва положително в тази система чрез два различни механизма. Първо, той действа като лек антиагрегант. В кръвта ни тромбоцитите могат да се залепят един за друг, образувайки съсиреци, които могат да блокират стеснените артерии. Съединенията в джинджифила намаляват тази склонност към слепване на кръвните клетки, благоприятствайки по флуидна циркулация. Второ, предварителни проучвания показват корелация между редовната консумация на джинджифил и лекото понижаване на кръвното налягане, дължащо се на способността му да функционира като естествен блокер на калциевите канали, отпускайки стените на кръвоносните съдове. Все пак тук изследователите са предпазливи. Нивото на доказателства за кръвното налягане се счита за умерено, като са необходими повече дългосрочни проучвания за установяване на ясни протоколи. В края на този научен раздел трябва да споменем съвременната концепция за inflammaging, нов медицински термин, който комбинира думите възпаление, inflammation и стареене. Науката е доказала, че ускореното стареене се причинява от хронично възпалително състояние с нисък интензитет, което тлее в тялото ни като скрит огън, разрушавайки тъканите година след година, чрез способността си да намаляват системните възпалителни маркери, като с реактивния протеин. Полифенолите и шугаолите в джинджифила не само облегчават локалната болка, но могат да допринесат за забавянето на този глобален процес на клетъчна деградация. Но как можем да пренесем всички тези лабораторни открития директно в ежедневието си? Коя е най-добрата форма на прием и какви капани крие това мощно растение? Ще анализираме отговорите подробно в следващите моменти. Когато влезете в аптека или в магазин за натурални продукти, сте засипани от десетки варианти – чайове, тинктури, капсули, течни екстракти или прахове. За информирания потребител правилният избор не е въпрос на вкус, а на фармакокинетика. Всеки начин на обработка на джинджифила променя молекулярната структура на активните му съединения и определя начина, по който те ще взаимодействат с организма ни. Да започнем с най-разпространения и традиционен метод – инфузията или отварата, т.е. чая от джинджифил. Когато нарежете резенчета пресен джинджифил и ги сварите във вода, извличате основно водоразтворимите съединения и част от летливите масла. Чаят от пресен корен е изключителен за непосредствени храносмилателни проблеми, като лошо храносмилане или леко гадене, тъй като топлата течност влиза в директен контакт с стомашната лигавица и отпуска гладката мускулатура. Ако обаче целта ви е да постигнете силен системен противовъзпалителен ефект,
например за ставите, чаят може да не е достатъчен. Защо? Тъй като джинджеролите и шугаолите са липофилни молекули, т.е. се разтварят много по-добре в мазнини или алкохол, отколкото във вода, а концентрацията им в чаша чай е сравнително малка и променлива. За да се получи по-висока концентрация на активни вещества, се намесва тинктурата. Тинктурата се получава чрез мацерация на джинджифила в алкохол с висока концентрация. Алкохолът функционира като перфектен разтворител, извличайки много по-ефективно етеричните масла, смолите и джинджеролите. Няколко капки тинктура, взети в малко вода, предлагат бърза биореактивност, но тази форма може да бъде дразнеща за хора, страдащи от гастрит или киселинен рефлукс, поради алкохолната основа, комбинирана с лютивостта на растението. Тук идва ред на капсулите с прах или стандартизиран сух екстракт, които представляват предпочитания вариант в повечето съвременни клинични проучвания. Процесът на индустриално сушене контролира температурата с прецизност, превръщайки част от джинджеролите в много по-стабилни и мощни шугаоли. Когато купувате капсули с стандартизиран екстракт, знаете точно колко милиграма активно вещество вкарвате в тялото си при всеки прием. Освен това, капсулата преминава през стомаха и се разтваря в червата, което означава, че лютите вещества няма да дразнят чувствителната стомашна лигавица, което я прави идеалният вариант за дългосрочни курсове, насочени към метаболизма или ставите. Въпреки това, именно защото говорим за растение с толкова интензивна и ефективна биологична активност, трябва да подходим с максимална отговорност и зрялост към другата страна на монетата. Рисковете, страничните ефекти и противопоказанията. В медицинския свят съществува фундаментална аксиома. Вещество, което има силата да прави добро, автоматично има и силата да прави зло, ако се използва погрешно или от неправилния човек. Джинджифилът не е просто безобидна подправка, която всеки може да консумира в каквото и да е количество. Първото и най-важно лекарствено взаимодействие засяга хората, които са на лечение с антикоагуланти или антиагреганти, като варфарин, аценокумарол или дори аспирин, в малки дози, предписан за защита на сърцето. Както обяснихме в научния раздел, съединенията в джинджифила намаляват способността на тромбоцитите да се слепват един за друг, разреждайки кръвта. Ако комбинирате големи количества или концентрирани екстракти от джинджифил с тези животоспасяващи лекарства, техният ефект ще бъде подсилен по непредвидим начин. Това значително увеличава риска от вътрешни кръвоизливи, кървене от носа или спонтанна поява на синини. Ако ви предстои хирургична интервенция, дори обикновена екстракция на зъб, приемът на джинджифил под формата на добавка трябва да бъде спрян поне 2 седмици преди това. Втората голяма категория предупреждения е насочена към хората, страдащи от холелитиаза, т.е. камъни в жлъчката. Джинджифилът е силен жлъчегонен агент, което означава, че стимулира контракцията на жлъчния мехур, за да отдели жлъчката, необходима за храносмилането. За здрав човек това е отлично предимство. Но ако в жлъчния мехур има камъни със среден размер, тази интензивна и внезапна стимулация може да раздвижи камъните, блокирайки жлъчните пътища и предизвиквайки изключително болезнена жлъчна колика, която представлява хирургична спешност. Също така, въпреки че проучванията показват, че джинджифилът помага за оптимизиране на кръвната захар, хората с диабет, които вече приемат инсулин или орални антидиабетични средства, трябва да бъдат изключително предпазливи. Тъй като джинджифилът подобрява чувствителността на клетките към инсулин, той може да засили ефекта на медикаментозното лечение, водейки до твърде рязко понижаване на захарта в кръвта, т.е. до опасни епизоди на хипогликемия. В тези случаи постоянното наблюдение на кръвната захар и коригирането на дозите от лекар, специалист са абсолютно задължителни. Накрая, дори на ниво храносмилателен апарат, прекомерните дози пресен джинджифил могат да причинят киселини, оригвания и раздразнения на устната лигавица или езофага. Умереността и персонализирането на терапията в зависимост от медицинската история са единствените начини, по които можем да превърнем това растение в доверен съюзник,
елиминирайки ненужните рискове. Започнахме това пътуване, гледайки един прост корен, груб и непривлекателен, който повечето хора пренебрегват при пазаруване. Преминахме през векове история, от древните мореплаватели, изправящи се пред океаните, до римските благородници, които са плащали за него в злато. Слязохме в модерните биохимични лаборатории, за да видим как джинджеролите и шугаолите отключват и регулират сложни клетъчни механизми в тялото ни. Големият урок, който ни дава джинджифилът, не е, че сме намерили панацея или чудодейно лекарство, което ще реши всички здравословни проблеми като с магия. Истинската стойност на това растение се състои в това, че ни демонстрира как природата и медицинската наука могат да се срещнат перфектно. Тя ни показва, че отговорите за дълъг, активен и балансиран живот не винаги се намират в най-сложните или скъпи синтетични формули, а често в молекулите, които Земята е усъвършенствала в продължение на хилядолетия. Следващия път, когато минете покрай щанда за зеленчуци и видите това възлесто коренище, вече няма да го гледате като обикновена съставка за аромат. Ще го гледате с уважението, което се полага на едно историческо и биохимично съкровище. Здравето и дълголетието не са резултат от едно единствено радикално решение, а сумата от малките ежедневни избори, информирани и отговорни. А разбирането на силата, скрита в нашите храни, е вероятно най-важната стъпка, която можем да направим към живот, изживян в пълна хармония и жизненост.